ще играем на ето тази игра. Така, да, доста играва. Аз съм минала и преди май, вижте ми новия скин. Пам. Добре, това не трябваше да го кажа. Това е една минуса там. Сега пореди не съм го виждала, както и да е. Така. Ако чувате някакви песнички, гледам Гъмбъл. Не бе, стига си падал, бе! Значи се качвам по страничката. Така, качвам. Майко ще падна. Това преди буква. Не виждам. И аз паднах, ма не съм паднал. Съм много странно. Добре да паднах. Яс. Нещо какво. Аз ще минам по тия сърцата. Така. И паднах. Окей, имам нещо. Значи, това как му бъде тука... Не съм дисна скипа. Цветя. А това за джумпрум. Крубър. Къде бе? Какво ми даде? Какво беше това? Това не знам какво беше. Не ме таковите. Не ме съдете, че има женски глас. Не знам. Не ме притискайте. Знам, че имам женски глас. Не ми го припомняйте. Аз вървя на някъде. Дали е хубаво да взема това там? Не, ще качам от това. Се поупражня малко. Така. Бам. Мамау! Аз май ще си свалям Майнкрафт, така че може и да качвам такова на Майнкрафт, ама... Да. И така, минахме го. Взимаме си електри шока. Сега трябва да паднем, защото не ми съм минавал от начало. И така. Ей, това там. Вижда се, че съм го минал и преди по парички там, ако ги виждате. Не знам как тия неща трябва да ги махна малко. Опича се, там ще ме троли. Опича ще ме троли. Баси. Сега взимаме бананата облака. Окей, аз се телепортирах. Супер. That's so good. Това винаги съм се чула, човек в федерацията. Как се телепортнах, така не знам. Това е някакво... това? Какво е това?
Това не знам какво е. Окей. Ама аз се телепортирах, така че няма проблеми. Аз се телепортирах. Окей, няма проблеми. Аз просто ще го правя. Взех електрошока. И сега какво има? Не падай. Така, това е готово. Там е това. Не падай. Пише как го мина толкова лесно. Как се телепортирах така, не знам. Не ме питайте. Не ме хейтете в коментарите. Сега ще пробвам пак. Не, сапа не стана. What? Защо паднах? Защо умрях? Да. Сега ще видим. Там на ръката никога не съм видел. Защото да, взимам съм. Така за първи път вземам това, но как ще да? Имам си победата. Телепортирах се. Тук ли съм? Тук ли съм? Тук ли съм? Хора, тук ли съм? Хора, тук ли съм? Да, тук съм. Окей. Така, отиваме на там. Да точно е второ. Така, бам. И сега ще трябва да имам. Не, нямам. Защо? Малко. Майко, заболяване ще корема. Днеска не помня. Ще ми се. Така. Докато снима се отеша. Как се да... Танос. Да, съм Танос. О, мамо! Какво е това? Какво е това? Айде, зареждай се. Пича го ударих просто. Майко, окей, гайс. И сега, бай. По-скоро казах, бай.